Всички знаем, че един от най-важните въпроси за по-голяма част от българското общество са цените, инфлацията и доходите. За нас като социална партия това е изключително важна тема и искам да припомня само, че благодарение на участието ни в предишното правителство се реализира много сериозна, системна и последователна политика за увеличаване на доходите. Направихме доста неща. Увеличихме минималната заплата от 650 на 710 лева. Ваучерите за храна на работниците от 80 на 200. Майчинството последва ръста на минималната заплата. Увеличихме пенсиите и редица други социални плащания. Убедено смятаме, че с това помогнахме на милиони български граждани да минат по-лесно през тежките зимни месеци. Наред с това, оставихме на края на правителството 9 милиарда лева в хазната, 1,5 милиарда излишък. Тоест тази политика нито за момент не застраши финансовата сигурност на България. Дори през септември служебният кабинет отчете, че все още има 1 милиард излишък. Сега сме изправени пред увеличаване на цените отново, но предложение от служебния кабинет за замразяване на доходите. Предложение за замразяване на минималната заплата на 710 лева. Това са близо 500 хиляди души, 500 000 българи работници, работещи бедни. Следователно от това няма да се повишат и майчинството, и грижата за младите хора и децата. Моето питане към господин министър-председателя е какво предвижда служебния кабинет по този въпрос. Само искам да уточня още няколко неща, важни за нас като партия, но важни и за българските граждани. Отдавна настояваме да приемем понятие енергийна бедност и работихме в кабинета по този въпрос, но не стигна времето, тъй като правителството беше свалено. Вчера научаваме от служебния министър на труда и социалната политика в Комисията по труда, че те възнамеряват това понятие енергийна бедност да влезе в сила от 1 януари 2024 година. Цялата 23-та да нямаме понятие енергийна бедност, следователно да няма подкрепа към тези енергийно бедни семейства. Още по-изненадващо разбрахме от служебния министър на труда и социалната политика, че прага на бедност, който се вдига на 504 лева, а от него зависят и редица други социални плащания, ще влезе в сила по предложение на служебния кабинет от 1 юли 2023 година. Тоест отново през най-тежките зимни месеци няма да бъде повишен този праг на бедност, следователно няма да бъдат повишени и социалните плащания. Всичко това буди тревога у нас. И за това питаме служебния министър-председател, какви са намеренията и политиките, които правителството провежда по този въпрос? Във връзка с вашето питане и по-конкретно какво предлага служебния кабинет за увеличаване доходите в настоящия момент, искам да заявя следното. По принцип, служебното правителство няма и не може да има собствена политика по доходите, включително и за тяхното увеличение, а е длъжно да следва заварената политика, респективно да се съобразява с утвърдения бюджет и действащо законодателство. Към момента, всички знаете, няма съставен редовен кабинет. Това, което служебният Министерски съвет предложи, е законопроект, с който да бъде удължено действието на действащия закон за държавния бюджет на Република България за 2022 година, също така удължаване действието на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване и удължаване действието на закона за бюджета на Националната осигурителна каса за 2022 година, до момента, в който бъде съставено редовно правителство и бъде приет закон за държавния бюджет на Република България. Правилно отбелязахте политиките, които са свързани с доходите, минималния размер на основната заплата за най-ниската длъжност, това е 710 лева. Базата за определяне на основното месечно възнаграждение за най-ниската длъжност на лицата в сектор сигурност
и отбрана е 380 лева. Размерът на данъчните облекчения за деца по член 22В и 22Г от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, размерът на минималната работна заплата за 2022 година е 710 лева и чрез запазване на увеличения размер на облекченията се цели да се продължи възможността за увеличаване на реалния разполагаем доход, с който разполагат лицата, отглеждащи непълнолетни деца, както и тези, отглеждащи дете с увреждания. Запазва се и възможността за използване на ваучерите за храна по член 209, алинея 1 от Закона за корпоративното подоходно облагане. С тези ваучери може да се заплаща също така и ползваните за битови нужди електрическа и топлинна енергия, природен газ и вода. Със същия законопроект, който е внесен в Народното събрание, са предложени и две мерки под формата на данъчни облекчения, които да продължат да се прилагат и през 2023 година, а именно данъчно облекчение под формата на ваучери за храна, предоставени по реда на Закона за корпоративното подоходно облагане и данъчни облекчения за деца и за деца с увреждания. Това, което направи служебното правителство по отношение на доходите и да може да подпомогне българските граждани да посрещнат есенно-зимния сезон и да могат да си платят разходите за отопление на дома, е да отпусне допълнителни 20 милиона лева към лица и семейства, които са извън обсега на лицата и семействата, които са подпомогнати за отоплението през зимата. Допълнително са включени 40 000 лица и семейства за отопление през зимните месеци.